С усмивка и от сърце, здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. В последния петък на месец април, слънчев, мъглив, с много настроение, аз имам двоен повод да ви приобща днес с минутите за култура. Първо ще разговарям с сопраното на Варненската опера, този прословут директор на театрално-музикалния продуцентски център, защото поводът е повече от приятен, 70 години Варненска опера, след което ще преминем на балетна вълна, защото утре световната общественост отбелязва балета като свой празничен ден, а Варненската опера ще го отбележи с една супер балетна гала. За всичко това в следващите минути, затова си позволявам да ви пожелая търпение, усмивка и между закуската и обеда с кафе или чай, нека да бъдем заедно. Ето как поздравявам Даниела Димова. Усмихната, лъчезарна, неудържима, стихийна, толкова много епитети мога да сложа. И всичко това, като се прехвърли на Варненската опера, разбирам защо тя е в такъв възход. И така, 70 години, много или малко, са за един оперен театър. И то театър, който се опитва да диктува политиката след националната ни оперна трупа. Най-голямът, а ние сме първият оперен театър, който е създаден след Софийския. Така е, нали? Да, благодаря. Първо да кажа и аз добро утро на нашите уважаеми зрители и че ми е много приятно по този повод да гостувам на Кирил Аспарухов, винаги с радост. Съм тук в това студио на телевизия Черно море. Да, цялата юбилейна година, 70, по-скоро годишнина, 75-та ще бъде юбилейна, но тази сериозна годишнина на Варненска опера започна с премиера на Котките на 6 април. Да създавате такава психоза, няма билети, дата, и търсят се връзки. Да, това е реалността. Това е реалността просто. И до 6 април 2018 година, в цялата календарна година, от дата до дата, ние сме посветили целия наш афиш, всички продукции, които създаваме от началото на годината и които ще бъдат създадени до 6 април 2018 година на тази забележителна годишнина. Добре, ако трябва да боравим с исторически факти, как се създала Варненската опера? Трудно ли било началото? Защото знаем как варненци са направили жертвите си и със своите дарения са направили Варненския театър на времето. Всички са били вкупом, за да има Варна театър. Точно така. Това е била магията на тогавашното време и мъдростта на един кмет, който е положил първия крайъгълен камък, за да го има Варненския театър. Но театъра от самото си създаване, като конструкция, като акустика и с прилежащите му площи, включая и оркестрина, той е бил дом и сцена, освен на Варненския драматичен театър, който се създава много по-рано от учредяването с трупа на Варненската опера, но там са гостували най-различни пътуващи трупи. Така че учредяването преди 70 години, създаването и на оперна трупа, която да бъде с трудови договори, така да се каже, нали, не пътуващи трупи, а хора, които са избрали да бъдат учредители и да създадат Варненска оперна трупа. Това са големите имена въобще на световното оперно дело по онова време. За Варна е емблематичната фигура на Петър Райчев. В лицето на Петър Райчев и артистите, които той е привлякал заедно с него, млади, талантливи, напористи, с желание да дадат всичко от себе си за повечето от тях, за родния град, някои, като например Йорданка Тенчева, са дошли от другаде, за да се включат в тази трупа. Това е началото. И кои са имената, които бихме изборили така с удоволствие? Жалоните, които са трасирали този 70 годишен път? Популярни имена? Пътя е много сериозен и много дълъг, защото това е старта. След този старт в Варна, ние съвсем на датата направихме една изложба, но тази изложба тя ще се обогати и през целия ни летен сезон, който откриваме на 22 юни и ще бъде закрит на 24 август, ние поетапно ще обогатяваме изложбата с емблематичните лица и фигури, които са дали лептата си за Варненска опера. Така ще прощиме
вълнуваме публиката с историческите страници. Разбира се, с историческите страници, но можем да кажем, че няма голям български певец, особено от миналия век, който да не е свързано името му с Варненска опера. Няма да повтарям имената на Гена Димитрова, на Гюзелев, на Райна Кабаиванска, Никола Николов, Лиляна Анастасова. Това е плеяда от певци. Плеяда от певци, няма да ни стигне времето, за да можем да ги изборим всички. Да, но имало много приливи. Затова насочвам публиката да се интересува от летните представления. Тази година те ще бъдат специално за 70 годишнината на Варненска опера. Най-голяма бройка, 15 спектакъла. 15 спектакъла, от които... премиерни. Да, премиерни, но 4 представления ще имат по още едно издание, тъй като, например, Котките от 22 юни, след това публиката ще може да ги види и на 14 август, като един комплимент към празника на Варна, който е на 15 август на Света Богородица. По същия начин, следващата премиера в опера в Летния театър за първото изпълнение на световния мюзикъл на Дунаевски, Тримата мускетари, с участието... Премиера в България. Да, премиера в България, с участието на виден актьор в ролята на Д'Артанян, Ованес Торосян. Ще бъде нашия Д'Артанян. Освен на 29 юни, ще имат възможност да го видят и на 22 август. По същия начин ще имаме и две лучи, ще имаме две представления на Атила с два корено различни солистични състави. Така че публиката, както в големите оперни фестивали по света, Залцбург и кой ли не, можеш да си избереш състав. Виждаш на тази дата кой дирижира, кой пее в главните роли и на другата дата, така че публиката даваме още една екстра. Ще има ли граф Монте Кристо? Разбира се, граф Монте Кристо на 24 юли на сцената как разбунихме духовете с тази световната премиера, да. И календара е много богат, нека да не го сбиваме така, но във всяка една от тези вечери ние ще обогатяваме с още едно и още едно пано изложбата на тези, които са дали своя дан за 70-годишната история на Варненска опера. Сега в историята на тази Варненска опера имало много приливи и отливи. Бурно начало, после някакъв отлив от публика, после отново публика, пак отлив, а последните 4-5 години наблюдаваме една невероятна картина. Почти пълни салони на всички представления и страшно много млади и талантливи оперни певци. Това ли е политиката на Варненската опера? Може да се говори за приемствено с това голямо далечно начало, когато са се полагали основите на операта? И това се дължи, разбира се, на вас. Защото тази плеяда от млади и талантливи оперни певци не е никак случайна. Така. Тази година, 2017-та, освен че е белязана за оперния ни театър с 70 годишнината, също така има и още една много важна годишнина. И това е 60 години от старта на летните оперни тържества в Летния театър, начало август месец. Не е случайно, че 10 години след като се учредява Варненска опера, този път на лятна сцена започват с няколко концерта, с няколко представления. Първата Аида е била на 30 юли, преди 60 години в Летния театър. Може би, като се върна така с години назад, в момента, в който поех ръководството на Варненска опера, в последствие на Театрално-музикален продуцентски център Варна, но днес говорим за операта, това, което виждах като дете и съм присъствала, това беше една моя мечта да го видя отново. Аз съм щастливка, защото с екипа, с който работим вече 8 години, успяхме това виждане да го реализираме, да го материализираме, то да се получи. И сезоните един след друг се изтърколиха и ето тази година ние ще открием на 22 юни 8-то издание на опера в Летния театър. А при това имате турне?
Да, това е част от международната ни програма. Това е част от международната ни програма. Но нека да кажем стъпките в честването на 70-годишната. Освен с целогодишния ни календар, в който акцента, разбира се, ще бъде лятото, септември месец е третата знакова дата, значи освен април месец преди 70 години, когато на 6 април операта е учредена, имаме август месец, когато честваме 60 години от първия оперен спектакъл на открито на Летния театър. Имаме още една много емблематична дата и това е 7 септември 1947 година. На 7 септември операта няма да може точно на тази дата да направи забележително събитие, но то ще се случи до края на септември, а това е датата на първото представление «Продадена невеста», първия спектакъл на новоучредената трупа. Така че трите големи акцента в нашето честване са тези, а иначе всеки един спектакъл от цялата година е посветен на този юбилей. Друг акцент в тази годишнина е и нашите международни участия. Само след две седмици голяма част, 80% от екипа на Държавна опера Варна, пътува за 4 представления на операта «Аида» в Антверпен, Белгия, Шолбург театър. Изключително съм горда, че целият солистичен състав с един-двама чужденци е от българи. Български оперни солисти, не само оркестър, хор и балет, а и солистите на сцената, дирижира майстор Борислав Иванов и нашия главен диригент Ян Ван Маанен. Очакваме много успех в Антверпен, за да можем отново да се завърнем този път не само в Белгия, Амстердам, но и в Холандия. Амстердам и в Холандия с спектакли и в Брюксел, Белгия. Отново на Аида, а може би и на други концерти и балетни представления през декември 2017 година. Нека да си позволя и аз една моя мечта. Тайно се надявам, а вече и явно, да видя спектакъл на Варненска опера на брега на морето. Нещо, което да изплува от морето. Със семе във водата. Ма вие сега ни крадете идеи. Такъв разговор, между по моя инициатива с Пламен Карталов, академик Карталов. Ще стане. Още преди 3 години сме провели такъв разговор и даже оперните заглавия са казани. Това трябва да бъде летящия холандец от Вагнер. Не случайно ние направихме преди няколко години в концертно изпълнение. И защо не Русалка, защо не Джоконда? Морски заглавия във Варна, на брега на морето, но там трябва една много сериозна инвестиция за оборудване на сцена и поне на 1000 зрителски места като тип арена, която тази инвестиция на този етап ние не можем да си я позволим. И това трябва да станем. Може би с подкрепата на Министерството, на община Варна. Нека да имаме мечти, които да реализираме. Затова ви благодаря за тези откровения, госпожо Димова. И от името на телевизионните зрители желая още успехи на Варненска опера. Дай Боже. Водете кораба напред. За нас и за нашата публика. А ви, уважаеми телевизионни зрители, вижте в следващите минути отказ от второ десет на Лешник от Рушачката. Една неповторима постановка на заслужилият артист на Русия Сергей Бобров, който е главен художествен балетен ръководител на Варненският балет към Варненската опера. Вижте този отказ.
след тази красива балетна импровизация, импресия, не знам как да го нарека, с удоволствие поздравявам и премиер-солиста на Варненският балет, Павел Кирчев. Здравей. Поводът също е повече от приятен. Утре световната общественост отбелязва Международния ден на балета и Варненската балетна трупа ще си позволи един супер гала концерт, в който, разбира се, една от главните роли ще изпълнява и Павел Кирчев. Но освен него имам и специални гости. Цитирам Саори Куике и неслучайният Егор Мутузов, солист на Кремлския балет, който идва за втори път. Какво да очакваме утре в тази голяма балетна гала, Павка? Здравейте първо на всички. Утре цял свят отбелязва рождения ден на Жан-Жорж Новер, който е основател на балета. Утре в Варненска опера по този повод имаме специален спектакъл. За пръв път във Варна ще танцуваме Лебедово езеро. Всички много се постарахме. Второ действие. Трябва да дойдете, не изпускайте. Да, с чисто нови пачки ще бъдат лебедите. Специално ушити в Москва. Страхотни са, видях ги вчера. Да. Кои са другите балетни откази, които ще могат да видят зрителите? Да, второ действие на концерта ще бъде от култови номера, които се изпълняват от различни балети. Много интересно, трябва да се гледа. Доста са за изброяване. Така, но в мен има част от програмата и аз издавам на зрителите. Ще има баядерка. Да. И сигурно главната роля ще изпълняваш ти. Аз и Галя Велчева. Така, има зле опазеното момиче. Така. Така, ще има ли и модерни изпълнения? Има, да, модерни. От училище Добри Христов няколко момичета са подготвили един модерен номер. Също така, руските ни гости, мисля, че играят нещо по-модернистично. Седми сезон си премиер солист в храма на Терпсихора. Добре ли се чувства Павката там? Перфектно. Перфектно. Правя това, което обичам, с удоволствие. Дочакам ли ново заглави, в което ще играеш отново главна роля? Подготвяме за лятото, зле опазеното момиче с Сергей Антонов. Ще бъде хореографа. И пак ще бъде копродукция между Красноярският театър за опера и балет и Варненския. Или? Това е изненада. Не се знае. Така, в един период балетната трупа на Варна придобива много международен характер. Така ли ще бъде и това лято? Да, само напред и нагоре. Всички работим здраво. Балета е много трудно изкуство. Иска много жертви, лишения, но всички го обичаме и го правим с удоволствие. Продължавай в този храм на Терпсихора да се раздаваш на 100%, защото твоето присъствие е изразително, необходимо, налага се, а интереса към теб и от чужди компании вече не е случайен и няма да се изненадам, ако отлетиш без значение дали към някоя руска трупа или някъде на запад. Желая ти успех и с търпение ще гледаме утре от 19 часа на основна сцена в Драматичен театър тази дълго очаквана оперна балетна гала. Лебедово езеро. Това Лебедово езеро ще го сънувам. Благодаря ти. Уважаеми телевизионни зрители, това ви предложих днес. Разговарях с Даниела Димова, директор на Театрално-музикален продуцентски център, повод за 70 години от създаването на Варненската опера и предстоящата гала, балетна гала, с която се отбелязва Международният ден на балета утре, 29 март. От екипа на предаването ви благодаря, че бяхме заедно с усмивка, приятни почивни съботно-неделни дни. До понеделник по същото време.